Как си ти след тази вчерашна игра и отпадане? Това е чешония ден, ще няма значение. Играта беше много, много готина. Цял сезон искам някаква кална битка и най-накрая ми я дадоха, но за съжаление накрая не се справих с тъпто топче. Цял сезон искаш кална битка? Да. Защо, подявалите? Не знам, бяха ми интересни. Добре, ами сбъднат се, за съжаление, не когато трябва желанието. Абе, ти от къв зор реши да се запишеш за игри на Word? Такова малко, дребно, крехко момиче и ще ходи да се блъска там с говедата. Аз може да съм малка и крехка, но съм азки борбена и винаги обичам какви ли не предизвикателства. И гледала съм игри на волята от някъде средата на втори сезон и азки много се заребих най-вече по битките. И след като Вали участва в трети сезон, си казах край. Това е и аз се записвам и така и направих. Тук някакви проекти, нещо. Обмисляла ли си, ако се върнеш? Ами в момента правя сайт, за да водя онлайн тренировки. Искам да създам едно мини-общество с позитивни хора, които да се подкрепяме и заедно да тренираме и да изглеждаме по-добре. Но вкараш някой в игри на волята така? Спееш го натренираш? Може, да. Това също е да е подготовка за игри на волята. А лекарската професия? Ами искам да развия това с тренировките и по-нататък да мога да предлагам и физиотерапия за по-специфични случаи. Да. За тези хора, които тренират с мен. Но да, за момента съм си в Англия и си работя. Върнах се на работата в болницата, с децата, в училището и отскачам до България почти всеки уикенд, но се смазвам от пъти. Да, затова търся нещо, което да ми позволи да работя откъдето и да е. Има ли някой до тебе? Не, няма някой до мене. Те ли? Самичка ли си? Да. Това за заглавя ли ще го слава? Може. За кликбейт. Може и за кликбейт, да. Добре, Валю, когато се записаше миналата година, той каза ли ти? Пускам се там. Да, като цяло с Валю искахме да се запишем двамата за предния сезон, но тогава аз нямаше как да отсъствам от работа и въобще не съм подавала, баш по средата на пандемията. Бях адски заета и знаех, че няма да ме пуснат и затова и не подадох. Но сега като видях възможност, че биха ме пуснали от работа, се възползвах и пробвах. Като цяло бях подала, мисля, че декември месец или нещо такова. И ми се обадиха чак април да ми кажа, че след две седмици съм на кастинг. А аз тогава бях между подготовка на състезания. Едното ми беше април, другото май. И точно когато ме извикаха, беше подготовъчната ми седмица за второто състезание. И се опарих на треньора и викам, казва се Чарли, викам Чарли, трябва да мислим нещо, защото се прибирам на България. Трябва да ходя на кастинг. И той адски много вярва в мене, с каквото и да се захвана и ме подкрепя. И ми каза, ще се справиш страхотно, аз вярвам в теб и ще го измислим и със състезанието. И така и направихме и тик-тик-тик, всичко мина добре. А това е състезание по? Състезание по бикини фитнес. Там каква е подготовката точно? Сигурно нещо ужасно. Ами, да, около 4-5 месеца сериозни диети и тренировки. А нещо специално за игри на волята пробва ли се да тренираш? Специално за игри на волята абсолютно нищо не съм тренирала. След като разбрах, че ме съм одобрена, имах 3 седмици някъде да се преместя от Англия в България за евентуално 3 месеца. И нямах много време да променям каквото и да било. Трябваше да си приготвя нещата за работа, да може да улесня колегите, като ме няма. Да ходих да плувам може би 4 пъти, колкото да знам, че няма да се удавя. Като малка съм плувала, но това не е нещо, което, нали, поддържам. Но пробвах се и що годе не бях толкова зле. Да, нямам някаква реална подготовка. Никога не съм, да, никога не съм редила. И не е твоето. Не мисля, че е моето и да, то се видя. Ти колко пъзъл прави? Един. Той броеницата също се брои за пъзъл. Да. Значи един се пак нареди 50%, не е толкова зле. Социално, стратегически, какво си мислеше? Предварително. Джаро знае, че все едно съм била турист.
Не съм мислила стратегически абсолютно нищо. Даже с Вало имахме разговор. Той ми беше питал, нали, как, с каква стратегия влизаш. И аз викам, никаква. Аз чувам там да си играя битките. Физическата част беше нещо за игрите, което ми харесва. Но след като вече бях част от това нещо, разбрах, че няма как да... Няма как без стратегия. Да. Защото всеки друг имаше и се разминаваха мисленията за да разчитаме само на физически качества. Да. И тази година сезона беше адски силен, има много добри играчи и просто не знаеш коя битка ще няма да бъде твоята, дали вятъра няма да духне на другата страна или просто нещо да се случи, да нямаш късмет. Така че е много рисковано да се пускаш постоянно на елиминации. Да, затова реших на момента, че трябва да се адаптирам и да действам и аз стратегически. А цялата частта с коалициите и това нещо, че отначало ще започне, поне успя ли да ти го обясни това, защото аз съм ти показал чатовете и му се карах много за това нещо. Вика, аз там го питам твоето момиче сега с каква, има ли там някаква идея, стратегия ти нещо? Вика, влиза да пробва битките. Викам, чакай малко, кажи как седат нещата точно, какво трябва да правя отначало или поне от какво да се пази. Той вика, ще видя, ще пробвам. Вика, ще замина скоро. Ама не успя ли нещо да ти вкара в главата, мисля тук коалиция, че трябва да гледаш за другите коалиции или ще се пробват някои нещо, да те предвече? Не, нищо, смисъл аз въобще отмених, да. Казах, че аз си мисля нещата на момента. Аз не съм влизала с стратегическа заявка. Значи си натурален талант. Ми, нещо такова. Да. А в кой имаш ли момент, в който усети, че трябва да играя вече по този начин? Няма нещо специално да е станало? Да, след като бях на елиминация още втората седмица. Видях, че се формулира коалиция между Вики и Цецо. Видях, че останалите не мога да им хвана гласуването. Едно гласуват за капитан, друг пращат на номинация. Беше... А вие тогава вече бяхте тайленч в коалиция, когато въпратиха първия път. Ами, също, да, беше ли Силиан и Фейгин? Бяха, да. Бяхме гласували заедно, но просто, но може би в моята глава не го бях затвърдила това, защото Касим, Вели и Гого също не бяха взели толкова много страна тогава и не бях затвърдила позицията си точно в този момент. Просто за момента си била от към илианската страна. Просто с тях станах най-близка от приятелска гледна точка и така ни се навързаха нещата. Това стана с... Какво ни обясняваш, Фегин? Че била с теб в една стая в резиденцията и тогава... Да. Това, което много ни сближи, беше когато останалите нападнаха, ни нападнаха с това, че сме гласували за Вики на съвета първата седмица. И Цецо тогава, наш капитан, каза, как може да номинирате Вики, не сте прави за това. А пък Фегин седи до него и момичето се разплаче, на мен ми стана много гадно за нея тогава. И бяхме в една стая и просто я подкрепях от тогава. Видях, че е много добричка и си станахме приятелки. Просто я надъхвах адски много да се върне и да им покаже на какво е способна, защото аз вярвах в нея от ден едно. И тя ти домъкна и Илян. И да, и тя ми домъкна и Илян. Да. Той Цецо е просто нетактичен. Даже не го... Аз съм сигурен, че той без да иска тогава неглижира Фейгин. Така съм го преценил вече него като човек. Да, може извън игрите. И аз съм водил съвсем нормални разговори с Цецо. Просто вътре не се разбрахме. Да. Но към него нямам никакви лоши чувства. Да, той вътре прекалено много показваш симпатици към Вики, което е голяма слабост в играчите. Заслепяваше за всичко. Мисля, че това да, не беше добро за неговата игра.